Дадено е, че четириъгълникът ABCD е ромб. Това, което се иска от нас е да докажем, че диагоналите му са перпендикулярни. Тоест, че AC е перпендикулярно на BD. Нека помислим за това, което ни е известно за ромбовете. Първо, ромбът е специален вид успоредник. В успоредника срещуположните страни са успоредни. Тази страна е успоредна на тази. Тези две страни са успоредни. В ромба не е само, че противоположните страни са успоредни, но също така всички страни са с еднаква дължина. Тази страна е равна на тази страна, която е равна на тази страна. Която е равна на тази страна, ето точно там. Има и друго интересно свойство, което знаем за диагоналите на успоредника, защото знаем, че всички ромбове са успоредници. Обратното твърдение не е непременно вярно. Знаем, че диагоналите на всеки успоредник, а ромбът е успоредник, се разполовяват взаимно. Например, нека означа тази точка в средата като точка E. Знаем, че AE ще бъде равна на EC. Ще сложа две наклонени черти, ето там. Също така знаем, че EB ще бъде равно на ED. Това е всичко, което знаем. Когато някой ни каже, че този ABCD е ромб, въз основа на други свойства, които вече сме доказали. Сега ние ще докажем, че AC е перпендикулярна на BD. Интересен начин да докажем това и може да се види ясно е, че ако успеем да покажем, че този триъгълник е еднакъв на този триъгълник и че тези два ъгъла точно тук отговарят един на друг, тогава те трябва да са еднакви и са съседни и ще са 90 градуса. Първото нещо, което виждаме е, че имаме страна, страна и страна. Значи можем да разгледаме този триъгълник. Нека използвам нов цвят, за да запиша. ABE е еднакъв с триъгълника CBE. След като разберем това, ще знаем, че съответните ъгли са еднакви. В случая ще знаем, че ъгъл AEB ще е равен на ъгъл CEB. Защото те са съответни ъгли на еднакви триъгълници. Този ъгъл тук ще е равен на този ъгъл там. Ние знаем още, че те са съседни. Нека напиша това по този начин. Те са еднакви и са съседни. Тези два ще имат една и съща мярка и тяхната сума трябва да е 180 градуса. Ако имам две стойности, които са еднакви и сумата им трябва да е 180 градуса, какво би ми говорило това? Това ми казва, че мярката на ъгъла AEB е равна на мярката на ъгъла CEB, която трябва да е равна на 90 градуса. Те са равни и са съседни. Това е прав ъгъл и тогава това е прав ъгъл. Този ъгъл тук долу е срещуположен ъгъл и също ще е прав ъгъл. Този е прав ъгъл, тъй като е противоположен ъгъл. Виждаме, че диагоналите се пресичат, образувайки 90 градусов ъгъл. И ето, че току-що го доказахме. Това е интересно. При успоредника диагоналите се разполовяват един друг, а при ромба, където всички страни са равни, ние показахме, че те не само се разполовяват един друг, но те са и симетрали един на друг.